zdrží den, že ji upazí, živí zdraví, tedy zabereš to volitva, je verva mečti si tu se tvoje duch, tu tvoje te volim, kako to ti se grših mi pred dnešnje den, prosti ni Gospodi. Nije sve slavi, nemaš ti čoveci, Gospodje te pomoš, želajeme da živeme din obnoven život, по-близко до Тебе, да Ти чувстваме, Господи, че ни води, че ни пази, че ни ръководиш, че ни употребяваш както на Тебе угодно. Ето ни, стои пред Тебе и Те молим, да ни благословиш и да ни употребиш както на Тебе угодно. Господи, молим Те да си смилиш над нас, който има нужда от утешение, утеши го, който има нужда от изобличение, изобличи, който има нужда от насърчение, насърчавай, който има от изцеление, изцелявай, Господи, който има нужда от спасение, спасявай, защото Ти си Спасителят, не е имало друг, няма и да има друг, освен Тебе, Господи Исусе Христе, слава да бъде лимито Ти, благослови нашето събрание и подари ни благодат за хваление, за молитва, за говорене и за слушане, слава да бъде лимито Ти. Послон на Святото Ти име, Свята Тройце, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Вярвай в Словото Божие, както Исус каза, Той попечата с кръвта си, Той що само веща, Слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Ти погледни на небето, както Авраам стои,
не той приведе, и с любовта си, не той дари. Когато бях още дете, не спомня тъй добре, как с непокорство нас кърпи, а с майчино сърце. Но тя сега една небе, при ангели безброй. Кажи, Господи, че става Твой. За мен тя се моли със сълзи на очи. Щом бъда в небеса и зърна нейния лик, във вечна радост там ще бъде в ник.
Народът се притискаше към него, за да слуша Словото Божие, а той стоеше при Генисаретското езеро. Видя два кораба, които стояха край езерото, а рибарите излезли от тях, плавеха мрежите. Като влезе в един от корабите, който беше на Симона, помоли го да отплува малко от брега и като седна, от кораба получаваше народа. И когато престана да говори, рече Симон, отплувай към дълбокото и хвърли мрежите си за ловин. Симон му отговори, рече, наставниче, цяла нощ се мъчихме и нищо не уловихме, но по твоята дума ще хвърля мрежите. Това като сториха, те уловиха голямо множество риба, та и мрежата им се раздираше. И кимнаха на другарите, които се намираха на друг кораб, да им дойдат на помощ, и дойдоха. И тъй напълниха два кораба, че щяха да потънат. Двата кораба. И като видя това, Симон Петър падна пред коленете Исусови речи, иди си от мене, Господи, понеже аз съм грешен човек. Защото ужас обзе него и всички, които бяха с него, от тая ловидба на риба, хваната от тях. Тъй също и Якова и Йоанна, синове Заведееви, които бяха другари на Симона, и рече Исус на Симона, не бой се, от сега ще ловиш човеци. И като изтеглиха корабите на брега, оставиха всичко и тръгнаха след него. Когато правиме нещо по Божията воля, каквото и да е, то е успешно. Когато правим по-човешки нещата, много велики неща може да направим, те утре да бъдат, да не ни бъдат от полза. Така и с благовестието много хора искат да бъдат пророци, да бъдат евангелизатори, мисионери. И аз познавам такива хора, които отидаха мисионери и се върнаха без нито един повярвал човек. Дори закъсаха, не могат да си плащат консумативите. Така направих и апостолите. Те тръгнаха на риба. Но явно са тръгнали без да се помолят. Са решили, ние знаеме, защото те са рибари, те знаят, познават по ветровете, по дъжда, кога точно пристигат рибите. Но нищо не се получава. А когато Исус им каза, хвърлете мрежите, то точно там, където той им казва, уловът беше толкова голям, че не можаха да извлекат мрежите. Апостол Петър, наставниче, цяла нощ се мъчихме, нищо не уловихме. Нищо не уловихме, но по твоята дума ще хвърля мрежите. Затова е ние, ако имаме някакво откровение, да благовестваме, не трябва да се страхуваме, не трябва да се чудиме, че сме говорили на този човек, много пъти сме му прокладвали, много пъти сме се препирали, много пъти, ако Господ каже, иди му кажи това и това и това,
нещата се поправят. И аз имам няколко случаи такива, които повярваха от една дума. Разказвал съм ги тия случаи, но ще ги повторя. В бригадата дойде нов човек, директор го представи. Това е техник, който го подготвяме за сервизен техник в чужбина. Това, което ти знаеш, ти можеш и той трябва да го знае и да го може. И аз казах, добре, ако не го мързи, но ако го мързи, нищо не бъде излезе. Но през нощта се рух сън. Кажи на новия работник, че той не е никакъв сервизен техник, а е капитан от контрразузнаването и е пратен от Държавна сигурност, нарочно от твоята бригада, за да те следи. Кажи му да се покая, защото ти извършил две убийства и ако не се покая, ще умре от инфаркт. Много ми беше трудно по това време, по време на комунизма, да отидеш да кажеш на един капитан от контрразузнаването, ти си такъв, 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 като знае какво се случваше с някои християни и къде заминавах. Но Господ казва, иди му кажи. И така отидаха на събота при него, искаш да поговорим? Да, искам. И аз му разказах. Попитах го първо, случвало ли ви се да сънувате сън и този сън да се изпълни? О, много пъти ви. Много пъти съм сънувал някакво за нещо и то сънищата ми показва. Ами викам, аз сънувах тая нощ, че вие не сте сервизен техник и не се подготвяте за сервизен техник. Аз сте капитал от контрразузнаването и сте пратен директно при мене да ме следите. Но моя Бог ми каза, но той ме прекъсна и каза, а аз в сънища вярвам, това Бог не вярвам. Викам, добре, само че това мой Бог ми каза, че ти си извършил две убийства и ако не се покажеш, умреш от инфаркт. Той се замисли и каза, значи другия е умрял. Не знаех, че другия е умрял. Значи вярно е. И този човек се разгневи, почна да коли, обаче изведнъж както коли се, сърцето. Закараха го в на МВР болницата. На руски път. Да стане ясно от коя служба е. А? Да стане ясно от коя да служба е. Да знае, че точно от тази служба. Закараха го и след един месец го видях на пазара и ми каза, ела да ти кажа нещо, ела те черпа едно кафе, там на пазара имаше кафе, сега го няма. Седнахме ние, той ме черпа едно кафе и казва, бях решил да я играя на прескипчи кобила с Господ, но едва прескочи в трап. Едва прескочи в трап. Това му беше. И Бог му удължи живота, още около 15 години. Защо? Защото каза вярно. И той е човек повярва. Капитан от контрразузнаване. Повярва и му удължи Господ живота. Втори случай имаше един младеж. И той ме запозна с друг един младеж. И тия хора станахме приятели, сменени, излизахме по градинките, неделя след служба, се събирахме горе в срещу Света София. Имаме един, той е в Варна сега, той беше китара, събирахме се, пеехме, тия хора вървеха с мене и аз пак чувам, че доносничи в партията и ако не престане, ще умре. И аз му казвам, вярно е.
приеха ме кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение да се сприятела с тебе, да те следа къде ходиш, какво говориш и да докладам. Това беше разговор. След много години дойде на болена ливела до Авона и вика: аз съм го писал това некъде в книгите, ама не съм писал имената. Нали? Еди, кой си? Нали? Бог каза, да еди, кой си? Еди, къв си? Некой си там да го кажа. Абе, той ли е дето е доносничел в партията и ти си го изобчил? Кой е той? Аз ли съм? Абе, ти си бе. Ти си, ама си жив, защото каза вярно. Каза, че е вярно. Ако също повярва, стана християнин, почна да ходи в... Надявам се, че може би, не знам дали е станал член на партията, ама тия двете не върват заедно. Разбира се, такива случаи имам около, да не кажа голема дума, може би около 20 случая, където Господ ми е казал: иди му кажи. Нали? Иди му кажи, знай за коравел нека антихрист. И когато той каже, нещата се оправят. Когато ти отидеш и му кажеш: абе, повярвай бе, покай се бе това, абе, аз си гледам. Не се получава. Защо? Защото тая почва е обработена. Господ знае, че тая душа ще повярва, когато ти каже: иди му кажи. Не се страхувай, който и ще да е. Какъвто и ще да е, защото е човек. Ако Господ ти каже, направи го. Или ти каже: иди в еди каква си църква и кажи там на хората се покаят. Ама аз ходи, Господи, говори, а те не иска да ме слушат. Що Бог ти каже: иди. Така че, какво трябва да правим? Трябва да правим това, което православната църква казва: за всяко нещо да започваме и да завършваме с кръст в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благослови Господи труда. Завършваш в името на Отца, Сина и Светия Дух. Благодаря ти, че ме опази, благодаря ти, че ми помогна да свърши тая работа. Всяка работа да почва и да завършва с молитва в Божието име. Тогава ще бъдем успешни. Не само в материалния свят, в духовния свят. Всяка служба да започваме с молитва. Всяка служба да завършваме с молитва. Всяко благовестие, отиване по благовестие, да започваме с молитва. И когато отива. Може да не ни приемат. Може да ни се присмеят. Може да ни отвърлят. Защо ми Господ е казал, то ще стане. Ние ще сме посеяли семето, ще минат години и то ще даде плод. Ще има риба, ще има олов, може би след години ще има, но ще има, когато отидеме там, където той казва. А като ни каже, нека да не отива и там и отиваш, може и да си изпатиш, както понекога се случва. И така, какво стана, като видяха това, което направиха и извадиха толкова много риби? Симон Петър, какво каза? Падна пред Исусовите нозе и рече: иди си от мене, Господи, понеже съм грешен човек. Аз също се казвам Петър и когато на едно възкресение Христово в видение след службата, както бех си легнал в леглото, лега ми мисля, бех на Света неделя на възкресение Христово и там мина вече цялата служба и аз си тръгвам посред нощ и на групички едни хора седат и си говорят, младежи. Нали, говорят си, държат си свещите. Но помня, че един майор от милицията дойде и почава да дуга свещите на хората.
духа им там свещите и аз застанах се штурви. Другаро ми, какво? Не се гаси, той що не гаса. Гаси се и тръгна да гаси други. Обаче те си напалиха пак от другите свещите. Ето виж, викам, не се гаси, те пак. Ще ги угасим, викам, няма да мога да ги угасим. И си мислял, легнах и си мислял, Господи, тия младеи шореци отиват. Мина вече, службата мина по-лош, какво чака дори? И тогава цялата стая блесна в една бяла светлина. До мен достана една много красива жена, не мога да ви опиша. Каква красота е, самата красота те, не знам, не може да се отпише красотата и неземна красота. Исус застана до нея и се вля в нея, слезна в тази жена. И аз в мисълта ми дойдоха се едно, той ми говори и каза, тия дето стоят около църквите, още не ме познават. Но моята любов ги привлича. Те са като двама млади, които още не са се обяснили, че се обичат, но като се съберат, не им се раздели. Не им се раздели. И в това време през мене започва да минава някаква сила, толкова сила, че от темето до главата ми, до краката ми е такава люлеча на леглото. И аз както гледах така, само извиках, без да знам какво говоря, същите думи на апостол Петър. Иди се от мене, Господи, защото съм грешен човек. Видението и чен, обаче силата продължава, ще ме люлее там, на легло. И като го разказах там на мои брати и сестри, те казват, ма що ти го изгонил на Исус, бе? Абе, да си му поискал нещо. На кво да му поискам, бе? Абе, поискай му нещо, бе, той ще даде, бе, защо си го изгодиш? Не може да присъстваш неговото присъствие. Такава е силата. Сега наскоро сънувах, аз мислих, че това ще дойде някой евангелизатор. Сутрита сънувах, че съм на Болена Ливада, на Амона и изведнъж до Амона, там дето сяда Розалия, блесна една светлина, ама така светлина бяла. Тук сега си разбирам това, което евангелиста казва за преображението. Дрехите му беха такива бели, че никой белач не може да ги избели, да ги направи толкова бели. Блесна и застава един много красив мъж. Обърна се и ще усмихна на хората. Аз очаквам, че ще дойде някой голям евангелизатор, но мисля, че това беше ангел Господен, който присъства на нашите събрания. А ние не му обръщаме внимание. Ние си бърбориме, отзад шушукат, ми това не е така, ми това е иначе. И там има ангел Господен. Но ако блесне, ще извикаме като Петър. Иди си от нас, Господи, защото сме грешни човеки. Грешни ли сме? Е, никой не казва, че е грешен. Грешни сме, да. И ужас обзе всички, които бяха с него от тая ловитба на риби, хванати от тях. Тъй също и Яков и Иоанна, синове Заведееви, които бяха другари на Симона и те ги обзе същия ужас и рече Исус на Симон, а това се означа и за Яков, и за Йоан, и за всички апостоли, от сега човеци ще ловите. И това се отнася за всички християни, Господ иска от нас да станем ловци на човеки, да доведеме поне един човек при краката на Исус, да кажем, ето сега наближава Рождество Христово, нападете се малко, кажете на някой, честито Рождество Христово.
Ако те ви кажат честита Коледа, вие не кажете, ние празнуваме раждането на Исус Христос. Две думи кажете. Защото това честита Коледа, подаръци, не знам кой Исус го няма. Нека да не се споменава. От телевизията може и да спомена. Но се говори за Коледа. Нали, то се знае, по принцип, че народа празнува тия празници рождествени, но Коледата не е Рождество Христо. Не може да се поздравяме с Коледа християни. Трябва да се поздравяме с Рождество Христо. Честито Рождество Христо. Едно такова, един такъв поздрав може да стане повод да заговориме за Рождество Христо, за вярата, за Бога и една душичка да се спаси, да я поканиме, да отиде на църква, да й предложиме не само тук, не на Бодирова, не само, може и там, но кой? Където иска, но подканайте хората, идете на църква. В правилата там на Православната църква, решенията на Вселенските събори, е имало едно правило, което един християнин, ако в един месец не ходи три пъти, поне три пъти на църква, го отлъчват от църква. Това е било в древността. Защото християнин, който не ходи на църква, той не е християнин. Но има много, които аз ще си се спасявам по-моему, аз си вярвам по-моему. Аз няма да ходя на църква, но ще си чета Библията и ще си спасявам. Не може сам да се спасявам. Църква значи организъм, събрание, организъм. Това не е сградата, не е църквата. Александър не е църквата, Александър не е. Тя е храм. Църквата е организъма от вярващите хора. И той организъм, ние трябва да бъдем в този организъм. Сами не може да бъдем църква. Сами не можем да бъдем църква. И така, нека да бъдем ловци на човеци. Господ иска да бъдем ловци на човеци. Иска го от нас. Но пазете се и не проповядвайте неща, които не са в Евангелието. Защото масово се пръскат тия хора, които пръскат такива разни брошури, за еди коя си пророчица, за тая от Еквадор, за оная Русина, не знам, Зайцева и не знам кои си, тия хора, които разнасят тия неща, са по-танатеми. Така е записано в решенията на Вселенските събори. Човеци, които не са канонизирани за свети, не ги признавайте за свети. Защото това са лъжи. Тая, която говоря много великата и се печатат и се пръскат, какво говорите там? Била в рая, а после Господ е завел в Фада, а там видяла пастирите, па видяла Йоан Павел II владици и не знам какви си. Това вярвате ли? А обаче това е напечатано и се пръска по 50-ни църкви. Това е лъжа. И хората, които го разпространяват, според правилата на църквата са под анатем. Те са прокълнати, тия, които пръскат тия работа. Също и тая Зайцева, ли каква е? Това беше Клавдия Василев. На времето е такива брошурки, Клавдия Василев, същата история. Тишла в небето, после Господ е завел в Ада, и там видяла в Ада свещеници, пастири, не знам какви, пълно било Ада със. Абе, направи впечатление, като прочета, вика, брей, па няма там нито един комунизъм. Само пастири, свещеници, няма некои там да е видяла другаря Лени или другаря Сталин. И се моля, Господи, кому служи Клавдия Василов? И чувам, това са няколко пъти в живота ми. Съм чул ясен глас над главата ми. На Клавдия Василевна служи на КГБ. Брат Патриков вика, ей,
искат и в рай, и в ада да вкарат там шпиони. И там искат да имат шпиони. Затова не ги вярвайте тия неща и не ги препоръчвайте на хората, защото ставаме проводници на неща, които не са истини. И тогава на кого служим? На лъжата. Има достатъчно евангелчета, насочвайте хората към Евангелието, към Библията, да четат, да търсят. Ако имате, дайте, дайте. Ако имате желание, па някои са вярващи, това, което аз съм получил като откровение, чети житията на светиите, но светии, които са канонизирани. Не такива, които сега излизат и ги, нали? Ако наистина цар Николай II е загинал като мъченик, Бог ще му зачете това нещо. Обаче има информация, той изобщо не е бил убит. И има книга сега толкова хубава, голема, с снимки, луксозна такава литография и отдолу пише редовно да се молиме на Николай II. А Библията казва, не се молете за живите на умрелите. Не се молете на умрели човек за живите. Има го Библията. Аз съм го срещал. Молят ли се за живите на умрелите? И сега някой ще каже, ами светиете, ами Исус, ама те не са умрели. Те са живи. Те са при Бога. При Бога. Той е свидетелство за те. Той е свидетелство. Затова ви препоръчвам, внимавайте с тия книги, които напълниха България и много хитро ни подвеждат да се отклоним от чистото. Ама то Евангелието е просто. Ние го знаем вече, ние го научихме. Дали? И на мене са ми казвали, бе, тая Библия наяли научихте, докога ще учите, докато сме живи. Докато сме живи, четеме и понекога намирам, примерно, тук съм го чел това нещо 20-50 пъти и е минало по край ума ми. И казвам, как може това да не съм го забелязал? И за това, това трябва да четеме. Това трябва да четеме. Какво означава морето? Света. Нали, вие ще чуете призиви, излезте от света. Не може да излезем от света. Отделете се от света, отделете се от греха на света. Ама апостол Павел казва, не може да излезем, нали за това сме дошли, нали за това сме пратени. Идете по целия свят и проповядвайте как да излезем от света, когато Господ казва, идете в света, по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка тварь. На всяка пара. И защо сме на това да речем в България? Защото ни е страх. Оплашени сме от комунизма, че който проповядва ще бъде гонен, ще му се присмиват, ще го обявят за луд, за ненормален. Но така и е обещано, че не само при комунизма. Господ казва, че гонат от църква в църква, от синагога в синагога, от град в град. И всички ще ви намразят заради моето име. Ще ви мразят за това, че сте християни. Но който устои до край, спасен ще бъде. А пък в пета глава там казва с блаженствата, блажен оня, който претърпи хула заради Божието име. А горко на човек, за който кажат всички човечи, че той е много добър. Горко на такъв човек, това Исус го казва. Но он е човек, за когото казва, че той е много добър, най-добрия. И отдолу обяснява, така говореха за лъжепророците. Защото лъжепророците се нагласяват на хубави работи да пророкуват. Нали, пророкуват, нали, и ти ще станеш епископ, он ще стане на зоре и не знам какъв и ние по това познаваме, път че се лъжи пророк. Пророците
Задачата им е да изобличават греха. Главната задача на пророка е да изобличи греха. Четете старите пророци и ще видите. И защо ги гореха? Защото изобличаваха греха. Ако те хвалиха царете там и тия, които отиват да ги изобличат. Но има много големи обещания. Ни едно оръжие, измислено против теб, пророка, няма да има успех. И това обещание го взимат маса хора и викат, това се отнася за мен. Не се отнася, това се отнася за Божиите свидетели и Божиите пророки. За тех се отнася. А човека затънал до гуша в грехове и каза, ние едно оръжие, няма да има успех. А има. Защо? Защото си болен, защото ти оздравяваш, защото работите не върват, защото се проваляш. Значи не се отнася за теб. Ще се отнесе за теб, когато се покаеш, когато се очистиш, когато се ново родиш, когато ставаш ново творение, когато живееш обновен живот, обновен живот, не както преди си живял, крадеш, лъжиш, пиеш, пушиш, блудстваш и викаш, аз съм новороден. Не си новороден. Новороденият човек трябва да промени начина си на живот. Мразиш, не можеш да мразиш. Ама той е един кой си, който ще да е. Трябва да се молиш за него. Той е много лош, но той говори против мен. Нека си говори. Нека си говори. И така, не, тази вечер ни призовава Словото Божие да станем ловци на човеци. Да станем рибари. Рибари. И за това хвърляйте мрежата. Време е сега. По празниците, по Рождество Христово, през тия празници, рождените, имените, хвърляйте мрежата. Нали аз съм го забелезал, на вас го казвам. Отивам на някакви родини, братовчери, на родите, на имене, говори се за какво става по телевизията, говори се какво става по света, говори се за мачове. И стане дума и за Бога, и тогава е моето време. Може ли да ви кажа няколко думи? Не почвайте да говорите без да ги питате, защото те реагират. Може ли да ви кажа няколко думи? Да, кажи, те се задължават да слушат, като ги попиташ. Можеш ли да кажеш няколко други? И да, добре, и те почват да слушат. И някой може да почне. Ама не, чакай, не е така. Аз мисля, че е така. Вие ми давате думата да ви кажа моето мнение. Ама може да не повярвам, ако искат. Това, дето си го посял, то вече заминал. Той е паднал. И рано или късно ще даде плод. Ще мине време, ще даде плод. Защото какво правим ние? Събираме се в църквите, пееме, ходиме на църква, молиме се. Добре е това, дето правим. Обаче една песен пееме, време е, църква моя да почнеш да даваш плод. Време е църквата да дава плод, да се спасяват души. Това е най-важно. Голямата ми радост е било, когато някой грешник се покая. При миналия месец ни бехме в дружба, отидахме с Димчо преди човек, който умира. Вярваш ли в Бога? Не вярвам. А искаш ли да повярвам? Искам. Искаш. Почнахме по мирния договор, отрекохме се, почнахме да се молим. При цялото време той плаче и ние усещаме подмазание върху нея, чувстваме сила и мислихме, че той ще оздравее. Обаче след два дни се обади жена ми и каза, брат Петре, мъжът ви почина, но откакто излезнахте ден и нощ плаче, чете мирния договор точка по точка и плаче. И така накрая започна вика да пее. Започва да пее Алилуя. Невярващ човек почва да пее Алилуя. И както пееше Алилуя, така усмихнат си отиде.
Това иска Бог. Да се спасяват души. Може да го изцели? Можеше. Но защо? Не знам. Имаш сила за изцеление. Когато чуваме такива свидетелства и за това пък трябва да свидетелства. Не трябва. Тия свидетелства ударих си ръката, ама не можах да я щупа, или подпознах се и се убих е тук, ама малко ме боли. Но това не е за прецъпка. Моля ви се, такива свидетелства, не дайте да ви кажа. Говорете свидетелства за неща, които прославят Бога. Не прославят моето изкуство да карам кола или велосипед или нещо друго. Е, края на краща пак от него зависи. Господ да ни опази да не загинем. Но така днеска Господ иска от нас да хвърляме мрежите. Крайно време е да хвърлите мрежите. Намерете си, мислете на леглата си. Идват празници, кого да покана на гости, къде да отида на гости, къде да иди за реси. Една погача, жените, умеете да правите убави погачи на некои сиромах или некоя жена, която я познавате, че е бедна. И заедно с богачите и кажете 2-3 думи, че го правите в името на Бога. За да може този наш народ да се събуди. Защото много сме малко християните. Брат Христо пък имал видение за този процент. И жалко, ако много наши сънародници си събудат в бед. Понеже с нощи говорихме по тия въпроси, не се съгласявам по никакъв начин, че има чистилище, че нали, като умрат хората, минават през... Какво беше? Митарство. Митарство. Митарство е друго. Не е чистилище. Ей, това е горе-долу е по друг начин дадено. И дарството, че минаваш тук този грех, там този грех. Аз не вярвам, че някой от апостолите е минал пред митарството. Аз не вярвам, че някой апостол е отишъл в това, какво беше, чистилище. Нема чистилище. Може да има за някои, които не са повярвали, да са там и да чакат страшния съд. Те ще чакат страшния съд. Нали, добри хора, но не са повярвани. Не може да променям аз или някой си променят Божието Слово. А то казва. Ясно, просто разбра. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Край. Който не повярва, ще бъде осъден. А Йоанна казва, вече осъден. Който не повярва, който повярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, вече е осъден. Вече е осъден. Нема митарство. Може да минат пред митарство вярващи хора. Но който не вярва, осъден. Край. И ние не можем да кажем, това слово не е Божие. Не е вярно, а е вярно видението на коя беше там за митарствата. Блажена Тодора. Блажена Тодора има видела митарствата, че тук дяволите искат тоя, дяволите искат оня. Дяволите го искат в часа на смъртта. Дяволите ще ни искат. Когато умират и ще кажат, ти направи един какъв си грех. Обаче ако ти, Господи, вярно е, но ти умря за моя грех. Ангелите веднага пристигат. Обаче ако кажеш, еми, аз не съм виновен, жената е виновна или комшията е виновен, дяволите ще те грабнат. А за тогава трябва да си признаем греха и да се молим. Господи, прости ми този грех, прости ми. Да. Ти каза, че съм имал видение за тия 70-30%. Не видение. Просто в съботната молитва, това не беше видение. Да. В съботната молитва ти пак се моли, Господи, давай так нещо да благовестваме. И аз си спомних, това е съд. 70% са недостъпни, 30% достъпни.
и го каза без нищо, за да можеш ти да поясниш какво да правиш с тия 70 и как можеш да си я 30. Аз съм разбрах, че не си имал човек. Точно така беше. Не съм разбрал, брат. И ти каза, тия 70 пак трябва да им кажа, може да пострадам, ама трябва да им кажа. Ама, я... Не може да питаме тия, Господи, кои са тия 70%, да не се занимаваме с тях. Защото те трябва да чуят. Господ иска всеки човек. И това, който е похулил святия, и той да чуе. Той да чуе Божието Слово. И да е без оправдание. Да е без оправдание всеки човек. И аз съм сигурен, че всеки човек ще чуе. Сега има предавания по телевизиите. Верно е, че повечето от телевизиите ще говорят за кое. Да няма да кажат за Рождество Христово и за Възкресение Христово. Но някой пак може и да каже. Когато излезе патриарха или папата или някой друг епископ, ще каже, честито Рождество Христово, трябва да знае за кой става дух. И всеки ще си отговаря за себе. Защо е толкова жестоко? Защото Бог ни дава толкова велико спасение. Стали собствения си си, да умре вместо мен. И аз презирам тая смърт и викам, няма Господ, не вярвам. Ей, къде ще отидем? Къде ще се събудим? Това е жестока, жестоко оскърбление на Бога. Това нашето неверие. То не е така нещо малко. Е, аз вярвам, ама мой да не вярвам, ама Бог е милостив, Бог ще спаси всички човеци. Няма, той си изпълни словото. Който вярва, ще го спаси, който не вярва, погинал. И затова трябва да ни стане жал за родини, за близки, за приятели, за най-близките ни. Да ни стане жал, че тия хора пътуват към Ада. И затова нямам нищо против за упокойните молитви, но това е една хитрост. Ами, той си живее цял живот, нали, в греха и после ние ще платиме 40 литургии, ще се молят в църквата 40 дена и то отива направо в небето. Няма гаранция. А? Няма гаранция. Няма гаранция. Къде ще отиде? Няма. Молитвата си, молитва. И пет пъти по 40 да платиш некъде, на пет манастира, ако не вярваш, не се получава. Трябва да вярваш. А за тия проценти, за съжаление, народът ни е обезверен. И това е истина, защото Исус казва, като дойда ще намеря ли вяра. Значи, това е което ще изчезне. Поради и любовта също, поради увеличение на беззаконието, любовта в мнозинството ще охладне. И хората не знаят колко се обичат, колко се развеждат, колко се бият. Нали? И то всичко става заради беззаконието. Но това ние не го осъзнаваме, не го разбираме. Добре, ако има въпроси, ако има свидетелства, някой да стане, да прослави Бога, кажи Фаджо. Искам да благодаря на Бога за този концерт, който се проведе в събота в зала България. Имаше голямо благословение, много хора от много църкви. Просто беше, Святия Дух беше там, усещаше се присъствието му. Такава огромна сила беше. А и хората пееха от сърце и се радваха и нямам думи да го опиша. Винаги, вече може би 10 и повече концерта съм бил и винаги отивам с удоволствие. Това е човек докоснат от Бога, който Бог го управлява по чуден начин диригента. Как един път не се скара, как един път не каза нещо напреки, винаги се опитваше да ни стимулира. Да ми винаги започва с молитва, завършва с молитва и концерта мина чудесно, благодаря на Бога от сърце. И дано да има още много такива концерти. Благодаря на Бога. Те са били различни църкви. Да.
Много, почти всички евангелски църкви. Да, си сигурни. Скоро. Някой да послави Бога друг. Няма. Аз имам въпрос. Въпросът. Какво точно означава да служиш на Бога с дух и истина? С дух означава, може би, да живееш в духа, да вървиш, да живееш духовен живот. Да. Но да му служиш с истина, нещо не го разбирам. То пише да се покланяме, не да служим. Ами вися, Исус казва, аз съм истина. Нали всичко чрез Него е сътворено. Истината е тук в Библията. Нали, тя е тук. И ние, ако служиме нещо противно на Библията, вече служиме на лъжата. Сега ние може да служиме с дух, да сме запалени, много силни дух, но ако говорим лъжа, не служиме на Бога. Тие големи водачи, лидери, разни революции, не само нали, така е бутовристската или френска или други, те са хора с силен дух, те обличат масите след себе си, те са лидери. Обаче кому служат? Служат на лъжата. Само в еврейската история има един бар Кохба, който е повел евреите и са се разбатували срещу Римската империя, което се така отчитава еврейската история, както ние да речеме празнуваме това априлското въстание, да речем. Али искаме да се освободим. Те си искат да се освободят от Рими. Избити са 500 000 евреи. 500 хиляди. Следващата война е там срещу армията на Флор. Това предизвика юдейската война. Избити са още 1 милион и 100 хиляди евреи. Кръвта на тия хора, повели са ги хора, които са... Докато Исус какво каза? Който вади меч, от меч умира. Това е истината. Това е истината. Това е духа на Евангелието. Духа на мира. Не на войната. Тие сега, които дрънкат оръжие, едните и другите, едните казват, че са много православни, ние са по-още по-православни. Обаче се въоръжават до зъби. Нали? Ние имаме такива ракети, а ние имаме такива, па ще избиеме толкова народ. Е, той е дух какъв е? Духа на войната какво представлява? Исус каза, царете и управниците мислят суетни неща, мислят за войни, мислят за войни. Вчера оне ден цитират колко бил мъдър Наполеон. И Наполеон е станал причина 8 милиона европейци да загинат по неговите там съвет. 8 милиона. Много хора се възхищават от Чингис Хан. Чингис Хан е голяма работа. 40 милиона човеки са загинали от войните на Чингис Хан. Е, този човек ще бъде ли в небето? Ама той е камшик в ръцете на Бога. А Хитлер? Колко? 54 милиона. Запали Европа. 54. Ето, той е силен духом. И затова Евангелието казва, бедни, блажени са бедните духове, не силни, бедните. И затова с дух и истина ще проповядваме, но истина, която е тук в Евангелието. Извън Евангелието, ако тя противоречи на Евангелието, ние проповядваме лъжа. Противоречи ли на думите ни тук, ние сме фалшиви проповедници. Може много да сме духовни, али да ни води някакъв дух. Обаче този дух може да е фалшив. Може да е фалшив. Така че трябва да бъдем с дух и истина, не да бъдем бездушни, както казва
апостол Юда, нали, в негото послание казва, че има човеци, които не са духовни, те са душевни, те мислят за земята. Душевните мислят за душата. Какво е за душата? Да си хапне, да си пие, да има парички. Нали? И за тука, за земята. Нали? Душевни за земята. Духовните мислят за небесното царство, мислят за небесните неща. Мислят как да угодят на Бог. Така че, ако искаш, ако имаш да кажеш нещо, кажи, брате, допълнително. Или някой от вас. Какво значи да служим с Дух и Истина? Да се ръководим от Святия Дух, директно от Святия Дух и да говорим истина. Защото ако говорим лъжа, ето, има духовни човеци, които са, казват, че са кръстени святи. Гърмат, проповядват, викат, обаче проповядват, че Исус е възкръснал в събота. Или че майката на Исус е родила още 6-7 души. Това е лъжа. И той е дух. Кой е? Святия дух. Духа на лъжата. И зависимо от това, че може да ръкомахат, може да си въобразяват са Бога духовно. Едни други лъжи, които са изопачавани на писанието. Не може, то са хиляди ереси, през тия 2000 години на църквата е имало хиляди ереси. Ако почнеш да ги броиш в един, само четех там в един от Вселенските събори, само на една точка са осъдили 8. 8 вида ереси в една параграф, там един параграф. А колко са хиляди ереси и всички те са проповядвали с дух и лъжа. С дух и лъжа, отклонение от Евангелие. Добре, кажи, братче. Искам във връзка с това, с благовестието, да кажа, ми се припомня, не ги знам точно къде са точно стиховете, но един стих казва така. Луди са водени от Божия дух, те са Божии синове. След това се казва така, че не хвърляйте бисери в кабинети, не давайте свети неща на кучета. И след това, как ще бъдат, как ще идат, ако не бъдат пратени? Това са все стихове, които са като водителство от Святия Дух. Да. Значи, изпитвам радост, когато, примерно, Господ нещо ми каже и го направя. Обаче, когато, както казваш ти, от нас го правим, там, дето са години тези мисионери, предишно не са направили, това е като загубено време от живота ни. Да, брат, това е положение. Той там говори, че Господ е дух, иска да се покланяме с дух и истина. Но то важи и за служението. Така че ако иска да благовестваме, да благовестваме под ръководството на Святия Дух. А когато трябва да мълча, с Бога, така се моля, Господи, ако трябва да говоря в главата, да мълча, да не казвам нищо, защото това го договоря и греха ни избежа. Може да кажем едно изречение и да има голямо значение. Просто да кажете, аз съм християнин, аз съм християнин. И това нещо може да има значение за някой човек, който ни слуша. Защото той са му казали на други места, 1, 2, 3, 4, 5, Господ го води, води го и при нас да му кажем, че ние сме християни. И той да се замисли, Святия Дух работи в него и го нуди му да каже, ме чакаме, толкова хора са християни, да аз ли съм най-умни и мъдри, че да бъда атеист. Кажи, брати ми. Искам да кажа на този брат за Дух и Истина, 4 глава на Евангелието от Йоанна, там е прекалено казано за Дух и Истина, какво трябва да се говори. А и друго, моля да попитам как да се помолим за брат Хепи, дето от Бърштон, дето е парализирал вече. Той не може да ходи. Кой? Хепи от Бърштон. Селото се молих. Цето Йогът. Не. Петър. За Пепи, да. Направим ли пишете, да, преди на седмица бех в тях. Да. Напълно е... Труп. Напълно. Друго, ми направи впечатление, всичките е такава икона голема, всичко е скрито и изхвърлено. Как да се борим за такъв човек? Еми, защото е влезнал някой, ето го,
с дух и лъжа. Да се унищожат иконите, да се изхвърлят. Ама толкова много картини му направих и съм правил, аз съм му помагал. Малки икони, е такива икони, всичко е изхвърлено, няма ги. Еми, няма, не става. Това какво значи? Ами значи, че угаждат на човеци. Дошли са човеци от Божия църква или от 50-та и са казали иконите да се хвърлят на боковка. И те са се поклонили на човеки. А има в един от вселенските събори, не мога да ви кажа кой, ако не се лъжа шестия. Седмия специално се занимава с иконите. Да, но то още първия събор се занимава с иконите. Но там е изговорено анатема. Анатема на ония, които проповядват да се унищожават иконите и обясняват. Даже Свети Иван Златоуст говори също за иконите. Когато хората не са били просветени, не са могли да четат, Евангелието се е проповядвало чрез картините. Нали, картината, Гециманската градина, има една Библия с картини. Само с картини, да. Нема я вече, едно време имаше. Има с... графики. Графики да, има, черно има графики, но, има, но да. Картини бе. И тия хора, като влезат там в храма, вижда за какво става дума. Същото е, влезте в Александър Невски. Нали, на едно место Исус е в Гециманската градина се моли. На друго место е в Кана Галилейска. На друго место благославя децата. Ако пък се обърнете така с на запад, горе над хора, ще видите пък страшния съд. Това е картина на страшния съд. И то, ако дожди, не се е церемонил там. Той един цар е небето, небето е малко отдясно на, нали, на Исус, един цар в ада. Един патриарх в небето, един в ада. Една монахина в небето, друга в ада. Нема това, че си патриарх, цар, монах, монахина, свещеник, патер. Това няма никакво значение. Зависи от това, дали си вярвал, дали си успял, който си до край спасение ще бъде. И като гледаш тия картини, а пък там една картина я скриха, нали, един вързан свещеник Глоглав е казал така, над пропаста. И над него един палат с един голем меч и меча е във въздух. Та картина означава. Патриарх Евтимий, когато палача е замахнал да му отсече главата, ръката му се е парализирала и е останал така въздух. И тогава сина на Баязит е казал, този човек е свят, не го убиви. Господ може ли да си защити неговите? Кога? Може ли да кажем сега патриарх Евтимий? И сега, за съжаление, пастири, си определят среща при попа. Да. Знаете ли кой е попа? Патриарх. Паметник. Аз съм ги чул. Ще се видим, вика, при попа. Кой е то поп? Значи, не го зачитаме, не го. Така че, тия неща говорят, те свидетелстват, нали? Аз съм чул от устата на Исус Христос. Той има много хубави картини на мене, сочи ми и каза, той има много хубави картини. Аз казвам, Господи, какви картини има? И отдолу, под небесната, почака да се кракат дяволи. И тогава Святия Дух ми казва, когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между нас и вас се прекъсва. По този начин. И когато се събудих, аз си спомних, че имам един албум, с такива библейски картини, където съм ходил по света и съм си взимал. Едно време при комунизма нямаше нито за Рождество Христово, нито за Възкресение. Нямаше такива картини. Нали, картички. Нямаше. Имаше, че си такова. Е ли Дядо Мраз? Дядо Мраз. Той албум, Исус знае, че аз имам такъв албум. С такива икони и картини.
А хората викат, изгори, махни. С Томи Караколев и се обадиха от селата около един период. Няколко села, където изведнъж имало и домашни църкви, които всички не са разболени. И ние отиваме от къща на къща. И понеже в първата къща разбрахме, че това е причината. Дошли са някои пастири и са видели икони по... Дали икони, картини с библейски сюжети. И са им казали, това вънка на Бухов. И те ги събират и ги хвърлят. И пастирите си отидат и са, всичко е болно. Ама вие имате две кълви. Ама те са пастири, казали. И пастирите могат да ви кажат да се хвърлите под влака. Сидите ли, сутринта се наредите на ръд. И разсъждавайте. И две мили сестри, това беше при 20 години, може би, още са болни. И едната е тази, е събрала всички икони и ги е фърлила в кофата за Бухов. А другата, която е болна, ги е събрала и ги е фърлила в туалетната, външната туалетна. Какво е това? Светотатство. Когато дойдат такива учители, ги попитайте, имате ли евангелски календар? Имам. Какво има на календар? И пак такива картини. Същите картини. Същите, които ги има като по икони и така нататък. Същи картини от живота на Господ. Ама това е идоли ли са? Календар е идоли. Придоха току-що Великата беше ни подарил Исус Христос в Гесиманската градина, дома, знаете, които сте идвали, на един камък се моли. Придоха двама художници от Божия църква в Плевен. Ау, прав Петър, какво е? Но какво е това? А вие не знаете ли? Вие християни сте, вие не знаете какво? Ма как може бе, това е идол? Представете ли? Ама това вие за идоли го чите. И сега какво да правим с пепи? Още един пример ще ви. Отиваме, поканиха ни да се молим за един лекар, който е болен от рак. Отиваме ние с брат Томи, живееше на алея Яворов, нали алеята е горе през това Борисов. Но точно срещу алеята отсреща в един блок. От другата страна на магистрала. Отиваме ние там, влизаме и жена му казва, ма аз вас си познавам, вие не сте ви работили в 6 септември, викам да, ами аз вика там работя. Викам, аз не си спомням, аз вика работих там в четоводство или некъде къде работих. И ние се молим за лекар. Над главата на лекар една голяма картина, тайната вечера. Молихме се, лекарът се подобри. Мина една седмица, обажда се майка. Брат Петре, бе, сина ми се влуши нещо. Отидеме ние се помолим, той пак се подобри. Мине един месец, пак се влуши. И аз му казвам, Томи, айде да отидеме без да се обаждаме, ще отиваме. Отиваме ние, влизаме вътре, картината е реална. Викам, питам майка. Абе, тук над главата, викам, на синът имаше една картина, тайната вечера. Къде е тази картина? Еми, тук е, викам. Под леглото? В шкаф, един шкаф там, до леглото. Е, какво прави там? Еми, вика, идват негови колеги, вика, да го видят от болницата и те са атеисти и ще му се присмиват. Викат, че той е християнин. Колегите. А колегите помогнаха ли? Като идват колегите, помагат ли му и се влушава? Влушава. И шо си срамувате, бе, хора? И после ми казаха, че той е лекар си и завинал. Не може да се правят пазарлъци, докато ги нема на картината на стената. Като долато ни артистите, сваляли картината. Имаше такива филми. Значи идва някакви комунист, плагат тогава Сталин.
Той си отива, идва някакви пасис, оп, слагаш на Хитлер на стената, нали? Трябва да се прави от убеждение това. И аз ви казвам, не са идоли, разберете го това. Оние, които чупат иконите и ги фърлят и ги горят, са под анатема. Изговорено е, мисля, че в първия страниц и в седмия страниц изговорени са анатема на оние, които рушат, унищожават картини с библейски сюжет. С библейски сюжет. А това е обявено, това иконоборството е обявено за ерес. За ерес и всичко, и то е под проклятие. Защото на времето хората не са могли да четат и по този картини, като влезат, обясняват им това, това, това. И аз съм гледал една картина и видях там как с умиление плачеше един селянин в Третаковската галерия. Има една огромна картина, която е, може би, по-голема от това нещо. Колко това, но е до там некъде. Явяването на Исус Христос, явяването на Исус Христос на реката Йордан. Йоан Кръстител проповядва. Художника така, не знам колко години, ако не се лъжа, 10 години ли я е рисувал, и накрая казал, бе, каква полза от тази картина и се отказал и някои не са дорисували. Тоест има там, си показва с тия екскурзоводите. Далечената се вижда, че идва Исус. Усеща се, че Той не е от този свят. Всички други са така застанали един насам, друг натам, или се къпат, или се обличат. Срещу Йоан Кръстител с белите дрехи, фарисеите и садокеите. И той с едната ръка е казал така, ескурзовода, цитирам: Рожби е хиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гнев? И те те сторете дела достойни за покаяние и елате да ви кръстат. А другата му ръка сочи Исус. Ето Божия агнец, който взима греховете на света. Тая картина всеки ден Третаковската галерия, хиляди хора минават и се проповядва. Това е благовестие. Благовестие. Ето го благовестие. И сега Руснай Шони взема да я чупа тази картина и да унищожат по окъла на нашите иконоборци. Така че аз там видях, че един човечет видя, че е целен. Кръсти се, моли се и плачи там пред картината. И още нещо ще ви кажа. Имаше едно момиче, аз ви го казвах, едно момиче, което припадаше от епилепсия. По 2-3 пъти на ден. Цялата в рани, дрехите и в кал. И заведах и аз при сестра Мара Димова. Сестра Мара Димова живееше над Бачо Киро църквата отгоре. Има стай за такива, като идват командировка, нали, пастири да преспиват там, а тя беше вдовица на 90 години и тя живееше там. В една стайчка. Заведах е там да се молим за нея. И тая жена, като застана на прага, а сестра Мара има същата тая картина, Исус Христос в Гециманската градина, нали, която аз имам, насреща срещу вратата. И това момиче, като застана там и се вгледа в картината, разтрепера се и падна като лист на земята и почава да пищи. Само гледаше картината. И тогава, нали, аз си казвам, да той е на духа, излез от нея, няма да излеза, ние сме двама и така нататък. Тя беше развърнана, освободена, 40 дни, здрава, след това този дух се върна, както Исус каза, защото баща и майка и целият род се настройка, вуйчуй, почнаха да лъжат, да ме плюят мене, че аз съм я завел на Бачо Киро, тя била блуствала там всеки младежи и затова оздравява. Понеже Ванка е казала, като почне да води полов живот, че оздравее. И те ожениха, за да оздравее, обаче духа се върна и загина това момиче, но Господ ми даде сън.
че е спасена. Даде ми, че държа нещо, някакво като диплома и викам, ей, жалко за това обича. И можа да се спаси. И чувам гласа на баща ми. Внимавай, какво държиш в ръката си? Отворих ми пише. Свидетелство за спасяването, тя е в небето. Баща и майки, вуйчо и чичо и лери, всичко века срещу мен. А това вуйче е отиде си в небето. Така че може ето, да го доведеш един такъв човек, може и да си замине. Обаче важно е да бъде спасен. Важно е да бъде в небето. Затова по въпроса за иконите, не се съгласявайте, това е иконоборство. Няма да станете по-правени, ако нямате ни една икона в къщата, или нямате ни един календар, или нещо такова, и вие станете много прави. А другите идоли? А другите идоли? А паричките? А колата? А вилата? А детето да бъде, нали, пълен отличник или нещо друго, или да се ожени за принцеса, или другите идоли. Добре, кажи, брат Димитър. Да се помолим за Сияна и за Дейвид за изцеление. За? Сияна и Дейвид за изцеление. Дейвид, о, още ли болен Дейвид? Болен е, да. О, бирешки. Това дете сте. Няколко нужди, сестра Галя е болна от грип. Вие и Сесвята да се помолиме. За Михаил на Деси и Наско. Просто го натиска там учителката, гони го, тормози го, по всякакъв начин да може да го провали. И те са много притеснени. Да, той е умно дете, справя се, учи, но много просто го отхвърля така и го натиска без... Защото не са адвокати или някакви лекари, обикновени родители. Обикновени? Да. И може да си позволи. Абе, Господ ще го защити. Михаил ли беше? Да, и за мен е, брат Петре, освен защитовидната, искам да си смена работата, за нова работа. Ще смениш работа? Не искам, да. Бог да помогне, защото ми е трудно. Добре. Тук е искам. Добре. А, Димитър, и кой беха ти, да видите, се обадиш? Ивелина. Ивелина и Димитър. На Ивелина и Димитър. За Галя, за Наско. И Михаил, за Дейвид. Аз благодаря на Бога и за молитвите на всички за татко. Започва да се свестява, макар да не е напълно добре. Започва да се свестява. Продължаваме за Лиделин да се молим. Кажи ги. Съпит да се помолим за... За? Въздух, въздух. Да свидетелствам за един атеист. Да се молим за един атеист? Не. Да свидетелствам за един атеист. А, свидетелство, да. Който преди време, като си говорихме така и аз споменавам се Господ за Евангелието, викаше, аз имам моя Евангелие. Обаче получава удар, половината от тук няма движение, абсолютно никакво всичко. Да. Да. Срещам го, минаха години, ходеше едва-едва, водеше го жена му, артисти, двамата са жена, така. Много сръчен човек, изключително, такъв с мимики, танцор, няма, едва-едва с два възпомна, така. Сега го срещам в един магазин и той казва, ела да ти кажа, какво е, така и така, бях си заминал, казва. Той малко така диалектно понякога говори. Бях си заминал. Е, добре, какво... Ясно е, че ти е било тежко. О, идваха, вика, едни черни и ме дърпаха на някъде и ме караха нещо да им работя. Е, викам, благодаря на Господ. И той изрече същото. Само Господ, вика, ме спаси. Слава Богу! Еми да, ето. Променил се. Идва си времето. Променил се. И вика сега,
Оправям се. Викам, благодари на Господ. Благодари на Господ. И той вика, да, благодарен съм. Благодарен съм на Господ. Слава на Бога. Брат Василе, за Антуанета ще моля. И за мен е да се помоля, но утре ще влизам в болница. Казвате, че ще ми слагат още един стент. Добре. Искат да вземат пари от каса. Това е нужно, може ли? Труп, кажи. Моя син иска да заминава за Панама. За къде? Панама. Панама. Централна Америка, южната част. Е, кой ще прави там? Това ми е Бог го водил на там, така ми казва, искам да бъда там, сърф там ще получат и ще работи. Обаче аз съм много силно притеснена. Доброволец на някакво място, където условието е да ходят несемейни, ако е двойка да е несемейна, не бе, да. Ако или сами, или сами да са, мъж или жена. И аз викам, добро е това място, дето да ходят неженени или сами, много ме притесниме това нещо. Къде отива, какво ще става там? И ако може да се помолим... Ви се молим да го пази Господ, защото аз съм да чувал, че в Панама има някакви много страшни змии. Змии? Да. В гората имало змии, които са по дърветата и като вървиш, клъбата и няма спасение. Аз имах съученик там, който е ходил и казва, както вървехме с джипа, вика и там едно теле пред нас и отгоре змията кълна телето и падна и той шофьор вика, няма противоотрова срещу тази змия. Кажи го да има преди. Много съм притеснена за това дойдох и... Не знам дали аз не трябва да... Еми, що ме по-откровение? Да не ходи по гората, там в града да работи. Аз не съм сигурна, че Господ му говори. А, за това точно това е. Проблем е, кой го е приканал? Да, Петро, една сестра и говори преди 20 години да отиде мисионерка в Китай. И отиде. Отиде и сега се е върнала. Цялата се е бодула, оплаща там тия, които я познаваха, братите викат, едва е оцелял. Едва по Божие откровение Бог е казал да ходи жена в... и тя не беше жена, да отида в Китай. Той след това иска в Китай. Те си мислят това така е. След това иска в Китай да ходи. То си има. След три месеца иска в Китай да ходи. От Китай. Еми оттам се връща тази жена, да го срещне в тази, да види какво е Китай. Той нещо знае китайски и мисля, че... Нема бе, те хората си имат мисии бе там. То е подготвено, българино, къде си тръгнал за Китай за... Същото се молихме и аз виждам една за брат Петър Чакъров, се молиме. Брат Петър се моли. И аз виждам една огромна буква К, главна буква К. Сега има заповед, 1 Йоанново, 4 глава. Моли се, изпитай духа, който ми е говорил, от Бога ли няма Бога. И не само ти, всички да се молиме, това, което се дава, какво означава. И дали Бог ти говори или някакъв друг Бог. Защото аз не искам да бъда лъжепророк. Това е. Вижте, трябва да кажа аз нещо, за не имам нищо против това момче. Когато се появи монахинята от Украина и оля свещеника Петър. Мария и Петър. Мария и Петър. Тогава аз царувах сън, че съм пред два блока жилища и работя като портиер на двата блока. Небето се появи един самолет и се забива в единия блок. Запали се, самолета гърбна и се запали и горивото от самолета обрат целия блок надолу и чул глас от тебе. Който остане при Петър, или ще умре, или ще остане пален и валид. И на Елена, съпруга й, остана. Не повярва, остана там и умре. Пепи остана и стана инвалид. Сега аз хода да правя. Какво става? Еми не слушат, ами не вярват. Ама аз съм свидетел, трябва да ги извада на един списък. Аз съм бил пратен, може би към отделно,
при 20 души, ако ги събера един по един, от тези 20 души само 3 или 4 са ви повярвали. Другите казаха, че не е верно, измреха. Измреха пастири, председател на 50-тия съюз, той е на баптистските, на уния. Когато им каза, покайте се, спрете, че ще умрете и се изпълнява това, което казва Бог на Езекил. Ако страшът види, че някой човек го грози смъртна опасност и не го предупреди, той ще умре за греховете си, но ще изиркам кръвта му от тоя, на когото съм казал да го предупреди. Аз ще отговарям. Ако онзи се свести и се опомни, няма, макар че съм казал, че ще умре, той няма да, защото се е свестил и се опомни. Искам да ви кажа два случая. Имаше един брат Фотиянов, който проповядваше на Банчо Кирил. Когато Фотиянов говори, църквата е пълна и вънка по коридора слушат през прозорците. А отсреща беше доброволния отряд и уния ходиха да пълнат хората, защото пречели на пешеходци, за да не слушат. И аз сървам се. Че долу към Арци, на кръстовището, между пътя за Витиня и за Пирдоп, има кръстовище, е изкопан голям гроб. И там стоят пастир в 50-та църква и такъв диригент на хора. И един мой съученик, ние с вас не помня кога сме били съученици, но го помня. Той им казва на двамата, те стоят двамата пред гроба. И той им казва, понеже вие сте представители на кръста, а аз съм представител на Петолъчката, вие двамата ще умрете. И аз отивам и им казвам на двамата. Отивам в църквата, те са там и на един, те ми слушат пред вратата и казвам. Проповядвам, както сте на Бога. И казва, като свърши службата, казва, ако съм жив и здрав, следващата неделя ще продължим на същата тема. Но ако Бог е решил да ме прибере, аз съм готов. Така. А другия изчезна от София, скрисена. Отиде някъде в някаква вила, се е скрил и там е живял няколко месеца. И след тази декларация на Фотиянов, свършва службата, той си тръгва за дома и по пътя некъде към Министерство на машиностроенето изведнъж пада, става много лошо, закарват го Пирогов и там умира. И аз го сърнувам, брат Фоти, как си там? А той казва, страшно. Денонощно вали върху главата ми огнен дъжд. Какво е станало? Бог ме прати да го предупреда. Той какво направи? Не взема мерки и си завиди. Така пише в, да го прочетем тук в 33 глава. Айде да го прочетем. Другия си взема мерки и живял над 20 години след това и беше пастир на 50-та църква в Самара. Защо? Защото взема мерки. Господ предупреждава. Обаче той беше много добър проповедник. Нали? Обаче, какво каза? Той си мисли, че е готов. А Бог го предупреждава. Спасявай се, защото ти правят номер, че те убият. Айде да го прочетеме, да знаеме какво казва Господ. Защото някой казва, ама това е Стария Завет. Ама няма Стария Завет. Господ като предупреждава в Стария, предупреждава и в Новия. Кога кажа на беззаконника, без друго ще умреш и ти не кажеш нищо, за да предпазиш беззаконника от пътя му, той беззаконник ще умре за своя грех, но кръвта му ще изискам от ръката ти. Ако пък си предпазил беззаконника от пътя му, за да се върне от него, но той не се е отвърнал от пътя си,
той ще умре за своя грех, а ти ще спасиш душата си. Разбрахте ли какво става? Да. Ако той вземе мерки, макар че Бог казва, непременно ще умре, той ще живее, ако вземе мерки. Ако обаче имаш информация, али, защото говорим и ние за дарби, ти имаш пророческа дарба и Бог ти говори, и ти не го кажеш, и той човек умре, Господ ще изиска кръвта му от твоите глава. Ти имаш ли видение за този човек? Имах. Защо ли му казах? Защо ли му казах? Ама той нямаше да ме послуша. Еми, ако не те послуша, спасяваш и живот. Е в началото. И биде слово, и биде към мене слово Господи. Сини човешки, изречи дума към синовете на този народ и им кажи, ако аз напратя върху някоя земя меч и народът на тая земя вземи измежду вас и измежду себе си човек и си го постави за стражар. И тоя, като види меча, който иде върху земята, затръби с тръба и предупреди народа. И ако някой чуе тръбния глас, но не се предпази, то кога меча дойде, ще го застигне, кръвта му ще бъде върху главата му. Тръбния глас той е чул, ала не се е предпазил. Затова кръвта му ще падне върху него. А който се предпази, той ще спаси живота. А който се предпази, ще спаси живота. Ако пък стражарят види идещия меч и не затърви стръбата и народът не бъде предупреден, то когато дойде мечът и вземе някому от тях живота, той ще бъде застигнат заради греха си, но кръвта му ще изиска от стражара. Чувате ли колко е отговорна тая дарба да имаш видение и пророчество и да не я кажеш? Да не я кажеш. Ето, поти Алек, ми повярвам. А по-късно, когато стана Чернобил, имах видение на площада там на Алек. Тогава беше мавзолея, там пред мавзолея, че образа на поти Алек, небето и сестра му си в небето и чувам да София ще бъде наказана за кръвта на поти Алек и сестра му си. Те са ги ликвидирали. Въпреки това е поти Алек, защото не е вземал мерки да се скрие. И тогава, едни такива тирета минаха през хората, извикаха ме, ела да се скрием в народната. Банка, долу, мазето, надолу, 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 долу има някаква железна врата, се отвори, казва се с някакви. Може би има такава врата и долу чух. Радиацията прониква и тук. А преди това бех, нали имах сън, че ще има в Киев, над Киев, отгоре на Северо-Исток от Киев, гръмна нещо, и то беше, защото искаха да унищожат християнството. Не можаха да го унищожат. И сега не могат. Сега се говори, Брюксел са наредили да не се празнува Рождество Христово, а Коледа. И как ще стане тази? Как ще ми нареди мен Брюксел да празнувам аз Коледа, а не Рождество? Ви няма да стане. Защо? Защото Порт и Тазови няма да наделят. А Брюксел си търси белята. Направо си търси белята с такива наред. Така говорихме за това, нали, как Господ предупреждава и не се шегува, когато хората не обърнат внимание. Добре, ще молим, защото времето ли. Прости ни, Господи, че се разпалихме, но те молим и за Бойка, тя е болнава, но и много непокорна и много непослушна, защото и като че ли няма сили да слуша. Аз изпомням преди много години, когато бехме в Емил Марков, ти даваше чудесни, точни откровения. Но после тя напусна църквата и
резултата ето го на лице. Ние те молиме да й дадеш спасително покаяние, да се упомни, да се свести, да се върне оттам, откъдето е отпаднала и да я освободиш от тоя, тия идоли, книгите на баща й. Освободи сърцето й. И ако е грози наистина смъртна опасност, помогни да се свести. Възможно е, понеже баща е бил комунист и там я съветват други комунисти да не ни слуша, ти я предупреждаваш, че ето, Людмила Живкова е имала на разположение цяла армия от пазачи и въпреки това не се е опазила. Затова и тя няма да бъде да се опази от тия, които й дават такива съвети. Моля ти да й дадеш покаяние за тия думи, които изговори, че нашите събрания са от проклятия, да се отрече не само от думите си, но в сърцето си да се очисти от това, което е говорил. Подари спасително покаяние и подари живот. Ако това предупреждение е от лукавия, да бъде унищожено. Ако от Тебе дай, Господи, отсрочки и време за покаяние и спасение и на живота, и на душата. Молим ти за сестра Елия, помилвай я и цари щитовидната жлеза и помогни и ти се намери нова, друга работа. Молим те за тая майка и този син от Добрич, които са в голямо утеснение. Те са в това общежитие, от Добрич са ги изпъдили от общежитието, ние не знаем истината, защо са изпъзени. Може би заради Димитър, който е психично болен, който вдига шум и притеснява останалите, които живеят там през зимата. Моля ти, дай правилното решение. Той е Димитър, ако трябва да влезне в болнично заведение и психиатрия, да бъде лекуван. Ние знаем, че ти можеш да го развърш и да го освободиш, но се иска пълно и искрено покаяние на майката и на бащата, ако има жив баща. Смили се за това, Димитър. Смили се за тая майка. Помилвай ги, Господи. Молим те, благодарим ти за Детелин, че е много по-добре и те молим за съвършено възстановяване разсъдъка му, ума му, мислите му, да бъде съвършено здрав. Господи, молим ти за това момченце Девид, смири се за него, помилвай го, Господи. И цари, премахни възпалението на гърлото му, премахни. Унищожи микробите, бактериите, грипни бактерии, да измрат в името на Исус, Душе Святи, докусни го, благослови него и целия му дом, и майка му, и баща му, и баба му, и целия им дом и род. Моля те, ако има наследство на обремененост върху Девид, покри всичко с твоята кръв. Помилвай го, благослови го, спаси го и цари го, Господи. Молим ти за брат Петър, който е в окаяно състояние. Ние те молиме, Господи, ако майка му е попаднала или той самият под такова влияние да унищожава картини, библейски сюжети, ние те молим да им говориш на сън, да им откриеш истината, да се свестят и да се опомнят, защото ще попаднат под проклятие. Смили се, Господи, за тия хора. Молим ти за брат Васил и цари го. Бъди с него, близо болницата. Молим ти за Антуанет. Стопи това образование. Някъде беше на подмишницата ли, на ръката ли, ти знаеш. Махни го.
от тялото му, Господи, изцери го съвършено. Молим и ти за тази жена Каролина, която е в кома, смили си за нея, помилвай я, Господи. Исусе, Сине Давидов, мир дай в душата на Димитър Нестра, Гинка и самата нея и цари съвършено и него освободи от тия хитри лукави духове, които го лъжат. Милост сестра Йоанна и за нейният син, благослови го Кирил, където и да е, пази го от всяко зло. Милост за брат Патриков и неговата дъщеря, пази ги от всяко зло. Милост за брат Ивайло и неговия баща, доведи баща му до пълно освобождение от алкохола. Моля ти за тия двама братя, които искат да ходят мисионери, единия в Китай, другия където иде. Моля те, ако това са планове на дявола, за да им съсипе живота, ние те молим, Господи, да ги опазиш, да ги предупредиш от такива учители, от такива водачи. Молим те и за сестра Красимира Левски Ге, която е в по-тежко състояние, измили си за нея и цария. Тя иска също да изхвърли книгите си. От мазето ходили сме там. Господи, ти знаеш как са вързани хората. Дявола ги е вързал с такива въжета за тия книги, че не могат да се освободят от тях, за да получат спасение и царение. И ти молим, Господи, да помилваш всички тия хора, които са вързани за различни идоли, да бъдат разкъсани тия вериги, да бъдат разчупени и те да бъдат пуснати на свобода. Милост, Господи, сега за всеки един от нас, молим и ти, Души Святи, мини от човек на човек, мини от сърце на сърце, с Твоята изцерителна сила, и изцерява и премаха и главоболия, изцерява очи, изцерява уши, изцерява и гърла, изцерява и стомаси, панкреаси, изцерява и, Господи, жлъчки, бели, черни дробове. Изцерява и кости и стави. Молим ти сега за Гердин, и цери краката му, и цери крака му, и цери костите му. Моля те, освободи кръста му и крака му, а и едно от рамената в момента го боли и цери рамото му. Помилвай го и го освободи, Господи, от този порок, ако все още е вързан. Ти знаеш, че там лукавия го държи с една измама. Пусти го на свобода. Господи, помилвай ни и бъди с нас. Моля те за Димчо да го опазиш там. Атакуват го лъже Христи, лъже пророци, него и другите братя вярващи. Защити ги срещу атеистите и антихристите и сатанистите там в техната работа. Помилвай ги, Господи. Моля те и за моята сестра. Освободи я, Господи. Ето проповядва разни жени, които са съмнителна репутация. Моля те, тия жени минават за светици, но това е път и начин да се отклонят мислите на хората от Твоето свято и чисто Евангелие, да се отклонят от Тебе извора на живота и да насочат хората към спухали съдове, които не могат да търпят. Да държат жива вода. Смили се над сестра ми, помилвай я, Господи, и говори на съднощо видение. Много се притеснава с това. Нейн зет Михаил, доведи го и него до покаяние, притисни го до стената. Ето ти, докара баща му до покаяние, като му изпрати нечестивите черни дяволи да му се яват през нощта. Нека тия нечестивци да се явят и на Мишо и той да се стресне, да се опомни и да разбере, че не е играчка.
неверието. Помогни му, Господи, да се опомни, да се свести, защото съм уверен, че нито жена му Румяна, нито сина му ще бъдат доволни, ако той гори във вечния огън. Затова те молиме, свести го, опомни го, да дойде на себе си. Молиме те, Господи, кой каквото има нужда от нас, мини чрез силата и огън и действието на Святия Дух и цели ни от всяка немощ, освободи ни от всяка болест и освободи ни от всяка измама и лъжа на дявола. Господи, помилвай ни. Слава да бъде ни. Благодарим ти, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата, и се въплати от Духа Сия, Дева Мария и самата човек, и прерасна за нас при Понтия Пилата и страдата и вековета и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Дух Свестният, Господа, живоверящия, който от Отца изхожда, кому му се поклоняваме и го славяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядва множество за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдеще век. Амин. Господи, издигаме тази дреха, молим те да я осветиш, да я помажеш с Твоето присъствие, Души Святи, да я придружаваш и когато бъде поставена върху тялото на нуждаещия, всяка болка и всяко страдание да изчезна, всеки болестен и зъл дух в името на Исус да напусна духа, душата и тялото на страдалеца, Той да бъде привдигнат и да прослави името Господне. Амин. А по въпроса за това, кой дух говори чрез някой човек, той идва и проповядва, някой проповядва и казва, че Исус Христос е само пророк, Исус Христос е велик учител. Той дух, който говори в този човек, не е от Бога, защото той не признава, че Божия Син е дошъл в плът. А ти може да питаш, Исус дойде ли в плът? Еми бесовете знаят, че е дошъл. Гадариница не е казали ли Исус, защо си дошъл беса? Син е Божий, да ви мъчиш преди време.
Имаше един пестун в храма. И Исус ме зна в храма. И песовете от пестумия пошаха да крещат. Знаеме те, познаваме те, Сине Божий, който си дошъл да ни мъчиш преди време. Те не знаят и песовете, че той е в този. Знаят. Така че дете да ми, че песовете не знаят. Песовете знаят. Дали е в този. Тук говори апостола, че ще дойде такъв проповедник, такъв човек, с такъв дух, че той ще говори, затова по-натам казах, внимавайте, появили са се много антихристи и всеки антихрист, който не признава, че Исус Христос, Божи Син, е дошъл в плът, той антихрист, не го слушайте. А ти може да си питаш дявола, Исус дойде ли в плът? И той ще каже, да, дойде. Дяволът ще каже, че той е дошъл. Какво казаха тия бесовете на синовете на Скева? Заповядам ти в името на Исус, когато Павел проповядва. Нали? Нали? Каза така. И какво отговори бесът? Исус знае, Павел познава. Ти кой си? Той отрече ли Исус? Не го отрече. Отрече ли апостола? Не го отрече. Познавам. Обаче, какво стана се? Скочи върху неговито. Защо стана така? Защото той само думи приказва. Святия Дух не е върху него. Не му е дал сила Господ. И днес е пълно с такива лечители. Защо Господ не му е казал и той. И особено между сестрите, Христос вика, дяволе, аз те връзвам, кого мързваш? Е, вие, които видехте там, какво стана с това обичина болен лева? Дето се проста на земята. Уша дарита, после погърпа, по очите. Какво стана? Въща е вики, при тях кръста на Святия Дух. Как кръста на Святия Дух? Святия Дух ли ще търкаря по земята? Святия Дух ли ще търкаря дъщерята по земята? Затова има много встъпление и внимайте. Сега, брат Христо, директно за тебе ще те излъжи дявола, ако го питаш, нали, по принцип, дявола, каквото и да го питаш, ще ти излъжи. И затова Господ, защото той е лъжен, запрещаваше на бесовете да говорят, да блъкнат. И ако ти питаш един дявол, един обладан човек, Исус дойде ли, кой той ще каже, да, дойде. Той ще излъже, разбери ме. Ама ако ти говори дух на тебе, а тебе в момента ти говори и тогава го заклеваш на Божието име, питам те в името на живия Бог, заклевам те. Ти, Божия си, ти, Святия Дух, тогава той е задължен да отговори. Тогава ще отговори. А това, ето казвам да го питаш, той е писан, той е писан, за да разбираме проповедниците, какво проповядва. Като проповядва фалшиви неща, значи Святия Дух не е в тек, макар тема така. Аз имам Святия Дух. Ако не имаш ама, мой да го немаш. Но в момента може да не е в тебе. Али казвал съм и за един пророк там. Тето да иде брат Георги. Святия Дух е в него. Той проповядва, тълкува, голем пророк, цяла България е известен. В цяла България известен и казват, Святия Дух казва, ти, брат Георги, ако потърсиш, лекарите ще умреш като цар аз, а който потърси, лекарите умря. И изведнъж се обърна към мен и така ви, на тебе Господ ти даде нещо за мен. Викам, даде. Какво е? Викам, не е за пред хората, да излезе вънка да ти го кажа. Не, говори. Изневерил си на жена си и от тогава не ти говори Господ. И като гръкнаха срещу мега, шеха да ме литва. Хо! Къде се намираш ти, бе? Ти знаеш и че това е най-големия пророк в България. Не слушам. Това е, вика, брат Стефан. А той каза така. Тихо! Истина. Една мръсница ме и цели. Ме съблазни. И след като мръсницата го е съблазнила, той си въобразява, че Бог говори
и каза на брат Георги да не търси медицина, и брат Георги умря, и при аутопцията се оказа, че му се е изпукал апандицит. Ако отиша след довредното апандицит, той ще се наживе. Какво стана? Нали е пророк, нали го ръководи Святия Дух? Момента, когато е затънал в грехове, Святия Дух го няма там. Няма го, разберете. Това е голяма измама в пенсиатния свят. Щом един път си проговорил на език, нямаш проблем. Може да си говориш на език и да се събудиш в ада, като върши смъртни грехове. Нема го Святия Дух. Апостол Павел казва в 13-та ми. Да говоря всички човешки езици и ангелски езици и такива чудеса да правят, че да преместват планини, нали? И планини да преместват. Ако любов нямам нищо. Ако любов нямам нищо. Любов нямам ли, нищо не ме полна. И ако ги върша тия неща, а любов няма, какво си станал? Кивал, що злати. Сто, злати, кивал, сто, страх. Все едно си високо говориш. Нема го святи. А как ще имаш ти любов към Бога, когато изневеряваш на жена си или обичаш жена си или мъжа си, и казва, Господи, аз много ти обичам, а сега ще изневерявам на жена си. Обичаш ли Бога? Кой човек обича Бога? Кой ти изпълнява заповеди? Ако ме любите, ще пазите заповедите ми. Той е обичал, другия не го обича. И тогава Святия Дух ще бъде с този човек. Моля? И тогава Святия Дух ще бъде с този човек, който обича Бога и върви с него. И тогава... Може да си, брат Петър, разсъждавам сега като говориш. Може си кръстен 10 пъти, 30 пъти може си кръстен, сколко искаш. Обаче, сбъркаш ли, тръгнеш ли в кривия път и каквото и да преди това да имаш, Бог се отдръпва, може да си най-големия пророк и най-големия светия. И сега, истина, това брат Леван беше голема работа. И цяла България обикаля пророчество, ясно, откровено. Другия беше Цветко. Цветко, чон. Пророк. И ние отиваме в Герман да се молим за две жени, които са болни в Бъбреча на Гостата, защото от Карнобарци ги докарали. И когато ние се молим, аз беше вдигнати ръце и усещам, че в лявата ми ръка се влива сила, аз и усещам, сила идва в лявата ми ръка. И брат Джонго, пророка, вижда, че в лявата ми ръка се влива един сноп лъчи. Това е така, това е истина. Но след това той казва, брат Петре, Бог ти заповядва да полагаш ръце само с лявата ръка. В този момент силата мина в дясната ми ръка. Но той това вече не го вижда. Защо? Защото го казал в себе си. Това е негово предположение. Негова задача. Той нарежда аз да полагам само лява ръка, слава ръка. А Бог не е казал такова. А той си ми измисля, защото вижда, че сноп плачи върху ръката. И аз ставам. Отивам при болните и полагам десната ръка, защото усещам силата в десната ми ръка. И той като кипна, като се ядоса, ти ли бе? Теб Господ ще те убие като брака. Ти ще загинеш от автомобилна катастрофа. Аз ти говоря и ти казвам, че Бог ми говори, че ти ще загинеш от автомобилна катастрофа. Пророк. И само след няколко дни Цветко Джонго му сънувам, че го пуснаха с едно уже некъде надолу и извадиха го умрял. Той замина за Либия, от Либия се върна умрял. Защо? Защото говори от себе си, казва, Бог казва, а Бог не е казал. И не е само този случай, Божия живот има други случаи, когато човек, който Бог го употребява, почва да си го въобразява, че той вече може да командва и да нарежда това, което Бог не е казал. За това, ако има някакви видения, пиши, кажи какво виждаш, другите да разсъждават. Ако имаш сън, кажи какво си сънувал, другите да
разсъждават. Това са пророчески съдища, пророчески видения. Ама не дей да командваш и да казваш, писано е, ако някой пророк се излъже и говори неща, които аз не съм му казал, а той казва, Господ Бог говори, ще простра ръката си и ще го изтреби сред народа. Това не е играчка, така да се говори на Ишлеме. Нали, защото ни харесва. И аз съм ги видял такива пророци, да си заминах. Един сте друг, заминах и Петко и други, които беха нали, на голема почва. Отидах, сестра Грозна. Бог каза, че теб Господ ще те накаже. Викам, защо ще ме накаже? Защото си писал, вика, някакви книги. И така ли? Това ще ме накаже. Гроб. Ония от това, може би, Цецка е помните? Помните? Да. Е, на голема почет, брат Павел, сестра Грозна, пророчицата да говори. И от тръгва си от там, от тези деката, спъва се, пада и си чупи крака. И се обажда на Марта. Обажда се по телефон. А имаш ли телефон на Петър Велев? Няма. Обади му се, че много съжалява, че казах тия думи, че Бог ще го накаже. Аз не съм чула никакви думи, аз ги казах от себе си. Паднах и си чупи крака. Вие разбирате какво правят пророци? Мисли, той аз мисля, минавам и мисля. Много мисли мога да не мисля. И какво стана Грозна? Къде е? Завидате. Не може да се говори. Аз съм се молил за такива, нали, още две пророци. Господи, пророци не знаят какво говори. И сървам сън. Пама, ангели придоха от небето, целите облечени били такива като. Нали, аз съм и казвал руснаците по време на войната с бели кожуси, войниците, и каза, Освободителя на духовните робите ви вика да ти каже нещо. И ме водят и ме завеждат там на едно место и той Освободителя казва, ти се молиш да им проста, но аз не ме да им проща. Ти казваш, прости им, защото не знаят какво правят и какво говорят. Аз не ме да им проста, защото те знаят и какво говорят и знаят какво правят. Тия двете жени си отидат, тия пророчици, разболеха се от рак и за един месец се завиват. Рукуват, защото са им казали, това ще кажеш. Затова внимавайте, внимавайте какво говори. Виждаш, видене, не се притеснявай. Тори от дявола да виде. Ти не грешиш, не лъжиш. Казваш, виждам това, то, виждам маса. Немаш проблеми, Бог те употребява. Обаче, ако почне да се начинаваш от себе си, викаш, понеже не ме обичаш мене и Патриков не го. Бог каза Патриков тук да напусне. И така ще плесне Господ, че видиш, дали казва Господ. А, Димитър, някакъв Димитър с проблеми. С проблеми психически, Димитър. Да, да, от Добрич. Абе, задължително има и знак. Кръгъл знак, такъв. С една стрелка на дясно. Това виждам. Не. Стрелка, стрелка. Стрелка. От задължителните. Стрелка на дясно. Син ли бе? Това го виждам. Но не ме разсъждавам аз. Вие разсъждавате. Син ли беше знак? Какъв цвят беше знак? Виждам стрелката. Не, помня. Стрелката виждам на дясно. Хора, не мога да кажа, че е син, но не е червен. Да следва правилото. Не би, дай Боже, има нещо с дълката, може би трябва сега, да... Сега, от моя дух мога да кажа какво. Отклонение на дясно. Това аз... Обчето не е добре психически. И е в дома на отец Иван, къде е той във. Новика. Да. И там дига гюрутия и са ги предупредили, че ще ги изпъдат. Той е бил в такъв дом в Добрич. Нека свещеник е направил Добрич дом за такива безпризорни, самоти. И там е дигал големи дюрти. И сега майката се моли, и тая сестра Петка от Добрич, и ние да се молим. Така че
Това обже, ами повдига Георгия, изнати начин. Ще го закарат психиатрица, ще го пият една инжекция, ще го успокоят, а пък там в Добрич има християнска църква, ще го заведат там, доколкото знам, напоследък са станали чудеса там в Добрич. Нали? Даже ми пратиха чак от Америка, че ме роди те имах пораснал кръка. В Добрич. Е, що му е пораснал кръка на детето и да отида там да се молят. Сега брат Петър, къде да отида? Тя иска сигурно да отида в дома там при Новиха. А и да отида, какво може да направи? Ако тия хора не вярват, нищо няма да стане. Ако тия хора имат наследствено обременено, няма да стане. Един мирен договор да й дадат тази майка да се кае. Ето, вие виждате какво стана в събота, ми нам да е добра, че са Хриси. Ние се молихме за нея и тя изкочила, отишла в гората и пошала да крещи с всички сила. Той е тия демони, пецове крещат. А бащата си пие и си гледа удоволствието и не иска да се откаже от това какво. Еми, какво да прави? Бащата и майката трябва да поваричат на земята, да викат милост. Аз си се чувствам ли страх, Розалия? Моля ми си, толкова молитви се пренесе. Не се получава. Защо? Бог. Бог иска да ги спаси. Иска баща и да се покая. Аз не мога да го ръкавам. Така е тая майка. Господ иска тая майка да се покая, да изпищи пред Бога, да извика. Имаше една жена, какъв е пример в Библията? Сирофеникийка. Моля ти се, дъщеря ми зле, страда от бяд, обладана от бяд. Не мога да взема хляба и да го дам от децата и да го дам на куче. Да, Господи, ама и кучицата се хранат от тръките, които падат от трапезата. Какво е това? Смирение на земята. Смирява се, признава, казва, ние сме кучета, ма помоги. Жено, голема е вярата, не се излезе. А майката се кара там със свещеника, сигурно и тук се разправи, се кара и няма да стане. Няма да стане. Трябва да се смири този мир. Това е. Казвай за това. За мисионерите. Едно кълбо, тя е по-близко да ме чуваш. Едно кълбо прежда, само че не е бяла, знаеш, че вълната е малко като сива. Сива, да. Кълбото виждам, нишката тръгва на някъде и нищо повече. Кълбото виждам. За кое това? За мисионерите, дето искат да върват. Мисионерите. За панами, за китарите? Еми, това кълбо е знам какво означава. Да не се оплетат като мисионерите. Какво имаш там в Галчища? Кои са облитите? Като пиле в кълчища. Пиле в кълчища. Пиле в кълчища. За Герген, врапет раз казарата служил с пушка винтовка. И когато не сме в наряд, имаше така наречената пирамида и ги слагахме там. Виждаме една така пушка, сложена на пирамидата. Подобно. Пушка. Не автомат. Не. Вече от мен си мога да кажа нещо. Да, ако ни кажеш. Да не, никога. Ти обикновено тълкуваш, когато има пушка, пистолет, това са думи, летви и така нататък. Никога, никога да е клъл нещо да е пистолет. Това вече от мен си. Да, да. И за твоя зет Михаил, ти месиш питката, обикновена кръгла за условната трапеза. Виждам половина на кръг. Както брат Димитър чук, и виждам половина кръг. Само така е стигна. Половината за пругата му ми е забирала. За Бойка. Слушай, Бойче. Виждам едно улично куче, мръсно, мършево, черно, лае. И след това виждам партийния дом в пълна тъмнина, всичко тъмно, отгоре на върха, където беше петолъчката, виждам светеща петолъчка. Mm-hmm. Това е. Да, ми повече да си освободено от комунистическия дух.
Аз нея, за нея съм имал много видения, казвал съм и го предупреждавал съм я. Обаче тя... Аз пък сънувах, наскоро се сънувах, че съм цялата оплетена в кабели. От ляво кабели, от дясно кабели и аз не мога да мърдам цялата в кабели и само някакси нагоре. И какво си дигна? Боже ми, към цялата кабели. Оплетена в кабели. Еми ти си се оплетена и за вам да се оплетиш. Така, за Елиас. По повод на изцеление и нова работа. Виждам един микробус бял и на него има знака на червения кръст. Може би това ще е някаква нова работа, нещо контролен орган или нещо друго, не знам, нямам представа. Какво може това да виждам? Означава? Бял микробус с какво червен кръст. Какво мислиш, че означава? Приличена линейка. Линейка ли е или не? Приличена линейка. Не, не, с... С стъкло обикновение, не, не с матови стъкла. Нещо има кръст на някакъв. Нека не можеш да работиш. Се издай. Прозрачни стъкла, не матови. За Дейвид. Значи, да се молят роднините за него, първо, след това и да се молят. Еми, това е. Игоре. За Васил, в каквото вярва, това ще получи. Брат Васил, за операцията, ако се помоли да не, няма нужда от операция, няма да има. Така. За бащата на брат Иво. Значи виждам една бъчва, не много голяма, но поставена на стойка. Така ги поставят на стойка, обикновено в... в легнала? Легнала ли? Легнала е, да. Легнала е и така е стойка. В... Такива вече се е, ако не е така, тя вече е брат. Да, това беше, да, това е въпрос. Но не знам дали е пълна, полупразна или празна. За сега не е празна. Само не я виждам, не знам дали е в изба или е някъде в друго, но помещението е осветено с... обковано е в дърво. Тялото е обковано с дърво. Дървени летви и лакирани летви. Така, за Димчо аз го казах на Гергана, значи виждам стройни редици, войници маршируват отпред полководец, държи щик. Това е. От това се почва. Да. Това е. Това е. Това са три две видения за Гергин, нали той беше да. Някой куцаше. Едно пиле като черен кос. Черен кос с дълга чопка. Седи в тъмнина си, обаче аз го виждам, че там седи и си мълчи тая. Крутува си, стара голема чопка. И за Неделин. За Неделин, интересно видение, виждам брат Христо. Не знам сега. Просто това виждам, това казвам. Брат Христо държи едно въже. Като въже така, а на дъното долу на въжето като клуб на бесилка, разбираш ли? Не знам. Бесилка, не знаеш, клуба на въжето. Вързо. Да не смисля, подръпва го така, то е долу към земята на това нещо. Това виждам. Какво ще има неделя? Да, виси, той така ли си държи и като че ли опуска надолу. И то клупа, не знаеш. Ама долу пропуска или... Не е пропуск. Просто казвам, че клупа не е тук, високо ми е долу, некъде така гласиш нещо, го дърпаш нещо. А каква е връзката между Неделин и брат Христо, не мога да знам. Не знам. Какъв проблем има този човек? Не знам. Просто... Добре.
Брат Петър, за Антуанет, те си тръгват, за Антуанет видях някакво лице женско с някакви вени и се мръщаха някакви. Да, кой? За Антуанет. Някаква жена и лицето така и се почна с едни вредни дитки да ги мръщи. Айде да привършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовите ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Христова в целия свят от сега и до века. Амин. Нови срещи.